Уважаема госпожо Стоева, председател на Централната избирателна комисия, госпожо секретар, уважаеми заместник-председатели, добре дошли отново в президентската институция. Първо искам да ви благодаря за създадената до момента организация за провеждане на избори за Европейски парламент, за стриктното изпълнение на хронограмата и основните мероприятия, които обсъдихме на нашата предишна среща и за въвеждането, успешно поне към момента, на машинното гласуване. Всички знаем, че честните и прозрачни избори са залог за демократичните процеси в нашата страна, а това изисква безупречна организация, намаляване на броя на недействителните бюлетини, защита на машинния вот, защита на личните данни, гарантиране в максимална степен на изборните права на нашите сънародници зад граница, създаване на добра среда за работа на наблюдателите и, разбира се, контрол на всички нива, на всички етапи и особено в процесите на броене, обработка на бюлетините, оформянето на протоколите и накрая, разбира се, обработката и обобщаването на резултатите. Искам да акцентирам още веднъж на високия брой на недействителните бюлетини в българските избори, защото те не само, че създават съмнение в прозрачността на изборния процес, но и реално подменят вота на български избирател. Мерките ги обсъдихме. Това са най-вече подбора, подготовката, обучението на членовете на секционни избирателни комисии, една добра разяснителна кампания и особено машинното гласуване, където вота няма как да бъде подменен или превърнат умишлено след това в недействителен. Затова се очаквам с организацията, която създавате, а мисля, че такива си очакванията и в обществото, да се поставим за цел да намалим броят на недействителните бюлетини, особено такива произвеждани в някои секционни избирателни комисии, и да направим така, че България да стигне нивото, едно средно европейско ниво на недействителните бюлетини. Нова задача, и то важна пред вас, това е защитата на машинния вот. Софтуерна, хардуерна, физическа. И мисля, че тук ще споделите на какъв етап са тези мероприятия в момента. И разбира се, контрола, както казах, също от това се интересувам, по какъв начин ще бъде осъществяван контрола и навременната реакция при сигнали. Така че надявам се тези избори наистина да бъдат така показателни, да бъдат прозрачни, да бъдат честни и да покажем като общество, разбира се, с вашата водеща роля в този процес, че нашето общество е зряло и сами уважаваме вота си. Но заповядайте, ще имаме възможност да дискутираме отново тези въпроси.